Може би през зимата се носят за боси обувки. Да, могат. А няма никаква причина да не носим зимата боси обувки. Това, че подметките им са тънки, спорно се вижда, това е около 2-3 мм, това е 6 мм с грейфера. Това не е причина да не се носят. Дали ще топлят? Да. Да. Топлят. Топлят ли зимата обувките за босите? Добре, топлят. Една от основните причини, поради която топлят, е, че вътре имат вълна. Тези в момента на Зизу модела е с вълнен филц, а тези на Тимошил са с много хубава, плътна, пухкава вълна, която е много топла. Другото нещо, поради което топлят босите обувки, е тази ширина отпред и тази гъвкава подметка. Защо? Защото по този начин ние активираме много повече мускули. Те са много пушкави! По този начин ние активираме много повече мускули и активирайки тези мускули, движейки се, давайки им пълната свобода, по този начин ние даваме възможност на кръвта да стига до всички части на нашето ходило и така да се... Добре, това е мед. Да, и така се загрява самия крак. Миналата година имах една клиентка, която е 60 плюс години, за първи път носи боси обувки. Започна с Зизу Хъски, черния модел, т.е. ярешка кожа, не от най-дебелите обувки. Да, ярешка кожа, да. И обаждаме се около седмица и нещо след... Бубличка летяща. Добре. Обаждаме след седмица и нещо. И каза, краката ми са топли. В първи момент си мислех, че си обува някакви дебели обувки, конвенционални, зимни, нещо такова, сложила вълнен чарап. Не. Оказва се, че тя си, понеже ходи пеша до работа. Аз обичам топлото. Да, работата е на около 10 минути от където живее. Оказва се всъщност, че когато се движиш и имаш свобода на пръстите, не ги притиска нищо, не е в менгаме, така да стоя с пръстите могат да се движат свободно. Кръвта с движението затопля и тялото. И от самото движение, от самата свобода, която дават босите обувки, ти получаваш повече топлина. Нека се замислим, когато стоим зимата на едно място, как ни е студено. По същия начин и с конвенционалните обувки. Все едно стоим на едно място, стискат, няма място за движение, няма място и къде да се циркулира въздуха. И топло. Да, добре. В допълнение, босите обувки, освен че имат свобода на движение на може мускулите... малко студенко. Имат и повечето имат и вълна, която допълнително топли. Вълната топли много повече, от която иде друга. Когато го и буя, първа ми са студени. А после стават ли ти топли краката? Да.